Здравейте хора, аз съм KP, тук с мен е Deathmatch RPG и днес ще играем Survival Games. Waiting. I'm starting. Yep, той става. We joined. Иска да видя китовете. My kids. Зараз. Хубаво. О, не перики. Ай, чао! Той затвори, дами и господа. Този мап е толкова хубав, че няма да къде. Тямате меч, яп. Това е доста хубаво. О, тук е мъшо. Иде мангърл, айде. Чао! Добре, няма следи. Това е хубаво. О, тъс курва ма запълня е. Да си кобрата. Хубаво. Разкарайте се, супички. Вземем тези неща. Добре, спид. Трябва че някъде да се прикривам. Нямам къде. Това е тъпо до някъде, ама какво да се прави? Играм в Minecraft, Survival Games. Хубаво. Ще взема тези стените тук. Swift тук. Taking power. Който е? Time to PvP. Хубаво, но на PvP-то изобщо не се справят с тук. Се изненадах да има. Хубаво. Взем това. Дадат ми панталонки. Това респект с него. Ето тук едни полушенки ще слагаме. Това респект е доста полезно нещо. Но само при боя ще ги ползвам. Ще си разминем тези тук. Така. Тук. Taking. Не ми трябва. Не, какво ти е? Пат Герги, къде си ти е? Не. Какво? Лол. То сме би с огън. Да. Добре, виж колко хубави неща има тук падане на земята. Естествено, те... Гледай бе! Колко хубави неща имах. Това диамантини меча. Това е респект и няколко такива. Хубаво е. Не би са. Сега ще видим кой ще... Поне ще спечели да видим. Го съм за... Продерман и Георги. За Продерман по-сигурно може би. Но не съм сигурен. Може да греша. О, не, то сме диамантен меч. Той беше на крака много яко. Вяло на футбол. Явно знаех, че той спечели. Wow.
Люцилус. Idziemy ją. Czy to to powiedział? No dobra. No i pobierz mnie kolano, weźmie i ciao. Nigga, I don't feel the pressure, I'm dope. All my shit dope. All my shit dope.